Като цяло, не знам какъв е смисъл. Не, че нещо моя живота ти не е толкова интересен, бате, та да го напишеш на книга. Смисъл, ти като цяло... Не, не, много хейтвам, дай, че ще спра да ни гледат и няма да взема никакви пари от YouTube. Стига, стига, стига. По-мило, по-мило, по-така. Дайте сега да кажем за нещо хората, друго. Хората ни знаят с това, че мразим всички човек. Ние не мразим всички. Ние просто не ги уважаваме. Да, това има огромна разлика. Нас не ни пука просто за никой. Нас не ни пука. Е, сега примерно звън на сега го напослужа. Между другото, кой ни уважава и кой не, бате. Значи... Защото като цяло ние си правим това наше нещо, бате. И си знаеме, че ние си го правим и че ние сме прави, между другото. Аз си го правя това нещо, човек е така, защото вече ми е навик, сеш се. Да. Защото го правя така. Защото знам, че... Че това правя. Не пука, човек. Ако ще един човек да ме гледа, още ми... в момента ако знаете какво си барам. Е, как? Шпацията? Бро, какво си барам в момента? ЛВМГ, генерейтват са българи. Имам някъде към 200 гигабайта свободна памет все още. Друга тема. Имаме много време да говорим. Имаме много време да говорим, имаме много време. А, че кеча, лате, кеча! В момента се вижда на клипа, братле. Той се вижда. Само за... Не, няма говорим за Майнкрафт. Много е банал. Пуши колкото ти дете снимат на Майнкрафт. Не, не, не. Не, аре. Кой ще говори за Майнкрафт? Значи, пичове... Че, ако сте геймър и искате да станете известни... Ебе, си майката. Майнкрафт. Нали, Майнкрафт. Хубаво, харесвате да играте Майнкрафт, искате да играте това. Не дейте. Майка ви да. Не. В смисъл, това не е точния начин. Значи първото, което е мога да получите яко хейт. Мога да получите яко хейт, ако направите един клип, примерно, нали, няма да казвам определени сървъри, ама. О, влизам в лошотия крафт. О, въобще не са ми платили някъде към 2 евро. Или скинче за CS, за да снимам на този сървър. Не. Не, изобщо, братле. И аз също не съм го правил. Нали, посетете тоя профил, нали, тоя сървър, не, профил. Тоя сървър е много як. Ай, оставям, бе. Най-лоите... Чао, Билкар. Чао, Билкар. Значи... Чао. Не, не, някакво много тъпо да снимате на Майнкрафт. Постоянно, аз не знам как тия ченели изобщо се държат, бе. Да, и като цяло много ме дразни, че... Как ти писва на хората, гледат постоянно по Майнкрафт? Качил съм два Overwatch, на второ Overwatch нека ми вика, не снимай, почне CS, снимай на Майнкрафт. Това просто като го видя, просто ми става лошо, разбирате ли? Значи разбирам, че вие сте почнали заради Майнкрафта да ме гледате. Ама, не искате ли малко да нещо да се промени? Не искате ли нещо да има, да има промяна? Или просто искате да се тъпче на едно място? В смисъл, като искате да гледате Майнкрафт, бате, ехо, имаме над... Имаме стотици клипове, бате. Аз в V-Box имам 500. Да, със сигурност имаме супер старите клипове, не сте ги гледали. Моя ми канал имам към 300, бате, кай го, скоро ще удара 1000 клипа, дед ги имам в интернет, бате, като цяло. Мога ходите да гледате, имам 1000 поредици на Майнкрафт, бате. Да, и по-би също. Със сигурност не сте гледали всички клипове, предполагам. Може да имат къде да са ги гледали всички клипове. Но, ма са много малко хора. Е, да, мой да има, че. Ама са много малко хора, сеща се. А повечето хора тук снимай на Майнкрафт. Ми гледай старите епизоди на Майнкрафт, като толкова ти хареса. Още когато не беше банално, сме снимали на Майнкрафт. Да. И във V-Box-а и тук и на всякъде. Още когато беше забавно, бате, и нямаше толкова много забил хейт, бате. Аз не знам за кого ще има хейт. Аз направих клип преди една година, нали, The Real Talk, че хейта трябва да спре някакво такова и... И в момента хейтваме. Въобще нищо не. Ние хейтваме, но ние хейтваме с цел, бате. Те другите хейтват без цел. А ние, Веро, ние се аргументираме за това, което хейтваме. Ние се аргументираме за това, което хейтваме. Значи, всъщност ние като се аргументираме... А ти копираш от знака, защото правиш Майнкрафт не ирония. Значи, его е, значи, знака снима на Майнкрафт. Гледайте знака, като искате Майнкрафт. Има сигурно 100 човека, като снимат на Майнкрафт. Там питате ме... Има от EvilCraft, MivoCraft, там iCraft... Не, знаете ли кой е да гледат, който има най-много епизоди? HardCraft, TwirtCraft, всичко. Гледайте ги, нищо против. Не, бе, не. Догито. Доги и него го гледайте. Е, той не снима на Майнкрафт, юци. Той има поредицата 100 нещо епизода дълго, ама... Гледайте поредицата на Доги, много е... Той между това ще кача клипа, Assassin's Creed. Ама,
Въпросът е, че няма смисъл да ни натягате. Нали? Ние когато искаме да ви питаме на какво да снимаме, това значи, че сме се изчерпали от като нещо. Цяло, искаме като цяло трябва да разберете едно нещо за нас. Ние не играме това, което други хора ни казват да играме. Ние играме това, дето искаме да играме. Това ли смятаме, че е забавно да се гледа да играме. Няма да качиме нещо, което примерно качете на CSGO. Еми, не! Защото какво? Ние така, един вид ние нещо като длъжност да качваме, защото иначе няма ни гледат. Един вид така се чувстваме, бата. И ако вие се чувствате така, бата, просто спрете ни гледате, ние не го правим това за гледане или нещо. Кога ние сме опочнали, всички от нас сме почнали това да го правим заради хоби. Това ни е хобито, сещате. Аз дори не почнах с геймплей. Да, той даже не го почна с геймплей. Аз дори направих геймплей клип, защото ми беше тъпо и просто исках да... Да, първият ми клип във V-Box-а, бате, беше DX, сеш? Не, моите първи клипа бяха уроци по After Effects и Photoshop, аз още не знам как започнах с геймплей, човек. Сеш, аз си качах снимки на Bear Battle, на John Smith. Ма не, разбираш, аз още не мога да проумея, нали, как ми е дошъл факъла да снимам на някаква игра клип и как още хората са я гледали. Аз се вдъхнових от един от YouTube, бате, аз за първи път видях... Чега Конрой, това ми е идол. Ами, аз за първи път тогава видях геймплей, викам, чай, защо не се промазвам. Ме чудно, що снимам 60 фрейма в секунда, нещо, което само говорим, човек. За да се чуваме по-качествено. А, и дори не мърдам мишки. Ще си направим някакъв подкаст, бе. Е, това е подкаст, в момента го е сигурно един час, бе. Ще го конвертирам сигурно цяла вечер, ама ще го кача накрая. За много неща говорим. Може да го разделиш на всяка тема, да сме говорили. Е, но ще видим. Ето така се губи целта от подкаста, сеш. Е, така па никой не го гледа. Ей, верно, трябва го разделя на много части, че да има някой го гледа и да вземе пари от това, верно. Ай. Много гадно. Ще от това го издържи тук, защото. Това ще го изрежа, да, това ще го изрежа задължително. Съв отрегувано, че си взема сценария. Да, чакай. За тинейджерите, дами и господа, има 5 вида тинейджери. Единият вид тинейджери са тези, които по цял ден седат във Фейсбук и казват на всички, че нямат живот, но също седат във Фейсбук и после това нещо. Другите са тези, които нямат Фейсбук, това са аутсайдерите. Те са много странни. Не общувайте с тях. А, друг вид. Тези, които павкат от зелената постичка, братле. Те са най-лудите лудачета. Зелената постичка, братле. Постоянно ви питат за офертички. Има друг вид, обаче, това е четвъртия вид, вече забрах, нали, бройката. Това са тези, които са музикантите, слушат музика и постоянно на слушалките са набичали нещо, сигурно метал. И последният вид са онези, които снимат клипове и са много тъпи. И са аутсайдери, са баклуци. И са аутсайдери. Никто не иска се ли с тях. Minutes Raft, PLS, League of Legends, Diamond Chess. С Ash на мидъл. Като някой ме пита каква дивизия си в CSGO, правилният отговор, който мога отговоря, е Gold дивизия. Защото това е дивизия, не е определен ранг, а е... Сеш се? Да. Като цялото не те пита кой ранг е си, колекцията. Каква дивизия. А, така. Как че дивизия означава някаква колекция от ранг. А, така, аз мога му как Gold съм. Да. Това значи съм от 1 до 4. И от 1 до Master, да. Той просто трябва да позна. Той просто трябва да пита кой ранг си. Значи не питате коя дивизия си, защото значи, тъпо. Защото цено нищо не питат. Едно нещо. Това не е лига, това е CS. Майка ми. Едно нещо ще кажа. И всеки си има предпочитане на какъв език да си играе. Майка ми, да. CSGO не е за български език. CSGO просто... Който играе CSGO на български език... Майка ми, да. Не знам, бате. Или е много малък да проумее, че това е пълна глупост и не трябва да е на български, защото... Тук като цяло като игра CSGO на български се чувствам много тъпо, защото преводът е много. Е, сега ще се пусна на български. Има ли начин да се пусна на български? МК Дарко. Мисля, че се правиш стима на български. Не, аз занимавам с глупости. МК Дарко се превежда МК Тъмна вода. А, да, смисъл, това българския превод на всичките игри, значи, имената ги превеждат, имена, доколко знам, не се превеждат. Смисъл, примерно сега името Георги да го преведат. Джордж да го преведат Георги, бе. Значи той е Джордж, не е Георги. Джордж. Или в дотата, примерно има, нали, тайнето. И те го писали Малчо. Как мога напишеш Малчо, бе? Малчо, аз значи не знаеш, че има дота на БГ. Има. Аз съм превеждал даже, ама... Аз ги превеждах някакви по-нормални, примерно... Заеби, не си спомням, какво беше? Я ми кажи как са превели Windrunner. Еми... Не знам, чек. Сигурно... Беглец по въздух. Ветровит беглец. Ветровит беглец.
То реално е така превода, ама просто звучи тъпо да го пиш. Да, ама няма смисъл, имена не се провежда, чек, да фак. Да, не, ама не само пък, трябва са... игрите, които играете на български, значи моля ви, само, Steam, русна... само руснаците го играят на техния си език, защото не разбират английски, са много тъпяват. Не падите на техния. И китайците там. Така, ето цяло Steam, ако искате на български, ахо Steam, няма проблем, Steam, нали български, значи, ако не разбирате английски, хух. Ама просто игрите не ги превеждате. Ама в CS-а, какво имате му разбирате, лате? Какво имате му разбирате? Кръв? Не знаете как. Не знаете как е кръв. Не знаете как е граната. Да, не знаете как да е сетите... снайпер. Да, не можете да се сетите как се казва байонет, бате, и затова ви трябва някой да ви го преведе, че се казва штик. Аз разбрах, че байонет се превежда штик преди буквално 3 седмици. Смисъл, не мога преведеш това, човек. Или карамбите да го преведат крив нож или нещо такова. Не става. Да. Харамбит, крив нож. То не може да се преведе такова. Флип най-взгаваем нож, горе-долу да, приемливо. Пеперутка, да. Пеперутка. Бътърфлай е пеперутка ли? А, не знам, сигурно. Пеперутка. Сигурно са го превели летяща пеперуда нож. Чай, сега ще направя уебсайта на български да видя в марката. Ма като как да ги намира, чек? Значи... червена линия. Абе, пе, червена линия. Да. А, това не е просто... не мога да приема на сериозно. Това си е превода. Ама... вулканизация. Всички знаме как се превежда, но въпросът е, че значи, не е коректно. Кой е, превер... кой е превел калашника вулкан? Вулканизация. Да, майка, да. Да си ебе майката тъпа. Не мога да преведеш нещо, което буквално... ти го казва, мога да го си го прочетеш на чист български език вулкан. И на английски вулкан, то е едно и също вулкан пише. Защо го превеждаш вулканизация, бе? Мама ти девата. Сгаваем нож. Нощно. Ва. Как е Сайрекс? Сайрекс на български? Не знам, че. Просто Сайрекс написано на български, не? Не знам, сигурно. Би трябва, защото не може да се превера Сайрекс. Е, има си искам да видя Бътърфлая как се го преведе. Нож пеперуда. Бат, казах ти, че, казах ти, че нещо такова. Нож пеперуда клане. Слотър клане. Бата, как му... не, това просто... не мога. Аз не мога. Аз не мога. Не. М9 искам го на английски, не мога вече. М9 штик клане. Да, М9 штик чек клане. Нощно... Фейт как е преведено? Не знам, преливане. Преливане. Сигурно. Преливане. Изчезване, фейт. Изцяло изчезване. Не смисъл, пуснете се превод, примерно на руска на нещо, кой вижте, че е преведено 100 пъти по-добре, отколкото българския превод. Да, не казваме, че българския е жалък език, просто звучи много. Да, не казваме, че българския превод просто го натъкмили набързо, че тия главните, нали, да си преберат в джобчето на градките от Valve и да не дадат на никой друг преводач. Не, не го... кефа, че има това неоки на Valve. Това не го казваме. Но просто, че просто превода не е направен как трябва. Да. Като цяло мога да се усетите, пичове, че то подкаст е каквото и да е, не знам вече какво е. Хейтваме много неща вече. Так, не, това... просто казвам истината. Но изразяваме си мнение. Да, като... да. Така че никой нищо не мога ни кае и не мога ни напсува, защото просто казваме мнение. Да. Така че който ти напсува, браво, пичай, уважавам, ще ти харесам коментара и ти имаш мнение, браво. Ево, после това ще бана от канала, човек. Тип, който напише в канала ми, аз съм първи, ще го банна, сериозно. Затова ще говорим, значи първо, не ми пука кой е първи, на никой не му пука, че си първи, на никой не му пука, че си втори, на никой не му пука, че си трети, като цяло, на никой не му пука. Окей, кефиш се, че си първият човек, който е гледал клипа и мога да напише коментар. Ми коментирай нещо смислено. Що първи коментар трябва да е първи? А, така. Значи, не си ти първи. Защото той реално не е изгрел клипа, защото той само го и цъкнал, написал аз съм първи и това е. Да, като цяло е лефно. Да. Или просто гледа клипа след като написал първи. Значи, разбирам си първи, ама напиши някакъв коментар, дето да има смисъл с клипа или нещо, което да... да я знам. Просто да бъде коментар към клипа. А не просто да напишеш си първи или втори, защото това е много тъпо. То единственото яко нещо в V-Box със сигурно беше, защото описанието на коментарите, защото винаги като имаш първи коментар беше: охо, ще напишеш пръв коментар, а някакви такива глупости. Имаше един трол преди много време, как е така, хора просто го копираха и го пейсаха в коментарите, да. Това не беше чак толкова дразнещо, сеш.
Това, не, това ще е яко, аз това казвам. А, да напишеш пръв коментар, първи човек. Какъв трябва си бъде? Не, това е тъпо вече. А, ти смисъл, какво печеш като си първи смисъл? Нищо не печеш. Окей, първи си и какво? И какво? Нищо. Какво става? Ставаш мега луди или какво? Аз вече съм бан от 10-15 човека, че са написали първи, втори под клиповете. Аз ги предупредих фино предишните ми клипове в коментарите. Никой не ме послушавате. Още един път го казвам, още някой напише, че първи или втори, го банвам от канала, не ме интересува дали ме гледал 5 години. Мене като цяло, вата не ме дрази много това, защото не четат чак толкова много тия коментари. Не ме дразни, човек. Коментари, вате. Просто е някакво дебилно, защо ще пишеш първи, бе? Аз чета всички коментари, човек, се, защото моля, ако ме пита нещо, трябва да му отговоря нещо такова. И много дразни, като мина. А, олезе, това ще. Значи, въпроси, които може да ги намерите в Google. В смисъл някакви са супер елементарни, къде се стегляш играта, как се казва играта, нищо че го пише в заглавието. Нали, може смисъл, просто да ги цъкнете в Google, човек. Нали, Mass Effect епизод 2 нещо там. Омага Спарко, как се казва тая игра. Много е яка. Значи... Нова ли е? Не. 2008 е. Mass Effect. Пише вместо, вместо да цъкнете нали, на поленцето, дето е за коментари, да напишете нали, това, което искате да питате, да. Отидете горе в малко по-нагоре там, дето е линковете и е там го напишете, и натиснете Enter. И ще получите отговор моментално най-вероятно. Не случайно са направили Google. Освен ако не сте... Или, ако пита въпрос, примерно, еди си, какво ще правиш ли, няма ли да правиш ли, това вече се приема, ама да пита как се казва това, как се казва, но и дед го има в Google, чек. Да, и не, няма правиме уроци как да си инсталирате това. Освен ако да направим клип след това, ако ние имаме желание да ви кажем как, ще го направим. Ако не, просто не. Намерете си го сами, ние сме си го намерили сами, вие си го намерите. Аз преди една 2 години направих една цяла серия от това как да използваш Fraps, Sony Vegas, Camtasia, Hamachi, Garena, Steam. О, това, това помня. Това беше нали... Никой не го гледа. Ай, Bandicam беше. И Bandicam даже показвам. Всичко показвам. Просто го цъкнете на това, направя съм тази поредица. Уроци за вас се нарича нещо такова. Ей го е. Изглеждате го това и си вече ставате геймплей коментатор. Да, вече ставате новия PewDiePie. Новия PewDiePie. Само, че към тази е по-як от Sony Vegas. Мисля, имаш повече ефекти. Как ти да е? Всъщност така ще съвети за вас поредицата. Да, нещо. Сега тя видях. Работа с Fraps и Bandicam, какво е Steam и Garena. Към тази се стои 7 и 8, Sony Vegas, Photoshop. Всичко да показвам. Photoshop, Thumbnail, абсолютно всичко показвам. И едно нещо, което ме дразни, бата. А, защо не ме приемеш в Skype? Ти си такъв, значи. Ти трябва да осъзнаеш, братле, че не си единственият човек, който иска ме добави Skype и да ми пише абсолютните глупости, бата. Значи ти си един от стотима, от хиляда, ти си един от... Нали, аз си мисля мои думи, бата, не месе. Да, стотима. Стотима, така. Ти си един от, за мене говоря в момента, ти си един от 14 000 човека, бата, де са цъкнали да се абонират за мене, които искат да ме добавят и да ми пишат разни глупости, бата. Не че ми пречи ли, че ме дразни или нещо такова, бата. Ама просто да си мисли, че съм някакъв такъв, че съм някакъв над мен, че съм някакъв боку, бата, че не искам те приемам, че това онова и да си измислиш разни такива теории. Просто е би майката, брат, сеш. Представя си как си го казвал с усмихнато лице това. Да, то точно така се усмихвам, бата, някакво. Просто е би майката, разбираш, е така как соча майката си. Би си майката. Точно той като не ги приемеш, ще си мисля, че ти се правиш на голямата работа, на голямата такова си на кожа. Затова са коментарите в YouTube. Ако имате нещо да питате в YouTube, което нали не можете да го намерите в Google или нещо, свързано с нас нещо. Ние с удоволствие ще отговорим. Аз преглеждам абсолютно всеки коментар под клиповете ми. Първо качвам един клип, следващите 2 дни проверявам коментарите под този клип. След това мога да ги проверявам. Ето ми последния клип, нали, го качих на GTA-то. Питат ме откъде да си изтегля, откъде съм си изтеглил играта. Аз чек на една определена минута го казвам, а супер силното го казвам, че съм си я закупил от Steam, чек и те пак ме питат откъде се изтегля. Не разбират какво е Steam, човек. Е, това е проблема. Хората, които гледат клипове, не са образовани към това, което гледат. Те не знаят какво гледат. Те знаят, че гледат на някаква игра, обаче не знаят нищо свързано. Те не са технически грамотни. Това е проблема. Да. И технически не слушат това, което сме казали, бата, и съм 100% сигурен, че клипа ни ако е 13 минути, те ще гледат 5 минути от това, после затворят и ще ходят слушат новата песен на Криско. Моето, нали, средната продължителност на моите видеа е около 11-12 минутки. Средната продължителност, нали, на хората, които гледат клиповете ми, нали, колко гледат
клиповете ми е някъде към 3 минути. Това значи, че има хора, които всъщност гледат клипа за 10 секунди, защото за да е средната продължителност 3 минути, трябва да има хора, които нали, които гледат, примерно 5 минути, 6 минути, 3 минути, такива дете имат по 10 секунди нещо такова. Значи, не го разбирам това. Няма нещо лошо, не се пак, ама е, затова никой нищо не разбира, защото ние всичко в клиповете го казваме. Още... Аз само разбира, бата, смисъл, ти си цъкнал този клип, видял си колко е дълъг, някакси... Плана го да гледа, бе, баси майката. В смисъл, или го гледа, или си я бави майката, човек. Да. В смисъл, разбирам, не ти е интересно, човек. Ми, добре тогава, чао. Да, его, сега се гледам статистиката, правим някакъв клип тук, където ми е 5 минути, средно е гледал на 3 минути. Окей. Okay. И някакви други дете има по-зле, че ако още. На коя тема сте? Клипове. Да. Добре. Его, билкаря пак. Его, един клип ми... Клипът ми с 25 минути продължителност, а средната гледаемост е 10 минути. Чайте сега, сега ще паузирам. Сега ще паузирам, защото в рапса много харче ще почна с камтасията. След малко ще се върнем, ама по друг начин.